Здравейте, скъпи приятели и последователи! Днеска темата ще ми е полезна и важна за хората, които нямат или не могат да имат деца. Днешната медицина има доста успехи в това направление, но все пак понякога не могат да се получат нещата. Когато се съмняваме или искаме да знаем причините защо не можем да имаме деца или кога периода ще е най-удачен, можем да се обърнем към астрологията. Това може да се провери по звездната карта по рождение, дали по рождение не ни е дадено да имаме деца или да е съпроводено с някакви трудности. После може да се провери и сегашното състояние на двамата партньори. Това може да се провери и чрез SMS съобщения, без да се видят и двамата партньори, без да се упоменяват имената, егенетата или датата на раждането. И по часа на питането може да се провери и за двамата партньори дали в момента потенцията им е висока. Може да се оцени от 1 до 6 какви са способностите за оплождане или зачеване на двамата партньори. Кога периода е удачен да се зачеват деца. За тази цел може да се използва и елективната астрология, да се провери кой месец, коя година ще е най-удачно да се правят опити за деца. Но все пак, въпреки добрите прогнози, които се получават, понякога хората не могат да зачеват деца. Причините могат да бъдат следните. Един от партньорите може много да не желае дете, но да не каже на другия партньор. Това се нарича вътрешно съпротивление или съпротивление на ума. И тогава, въпреки добрите прогнози, нещата могат да не се получат. Второто нещо, това може да е когато изпитваме съмнение, вълнение, тревога или безпокойство, дали сме способни да имаме деца. И когато имаме някакви негативни очаквания или сценарии, това в комбинация с нашите емоции може да ни промени реалността и последствие пак да не се получат нещата. Затова, освен астрологията, трябва да се комбинират знанията по трансформация на реалностите или начините как да мислим, как позитивно да мислим и как да го практикуваме тези неща. И по този начин понякога могат да се получат добри резултати.